Как като си баня? Вижичко, пацанка! Чефо! Ой, как се чугито делаш? Ето бяга. Мрази да го снима. Мрази. Много мрази да го снимат. Много мрази. Види ли? Само нещо, фотоапарат, телефон. Не да види. Стой го бе. Чакай, мога виж се. Чефо. Чефи. Не са край, нали? Чефи. Чупата не има. Какво правиш, Чефо? А? Ей, тигър. Как стои ги? Много мрази да го снимат. Чакай да го снимам за баща ми един път. Да не се махне само. Все едно му кажа, махни се. Пи, колко кучето и кучевей. Това? Не се. Що хапе? Чефинко. Измий си ръцете. Ай, цунка.